Здравейте, аз съм Жоро. На 2 февруари ще чуете епизод в рубриката ActiCast към канал 4 с Любо Георгиев. С него си поговорихме за това как може всеки един от нас, гражданин на който е било град, не само София, да допринесе за подобряването на средата, в която живеем, като, колкото и сухо да звучи това, средата, в която живеем, включва от междублоковото пространство, районните събирания в хода, до това как планираме и как се развива града ни. Смятам, че разговорът се получи интересен. Вие ще кажете дали се получил или не. Ще чуете още две неща, свързани с гъщеризони и как и къде да се изхвърлите дивана. Ще се радвам да споделите какво мислите, след като Буба публикува епизода в социалните ни мрежи. Благодаря ви и до скоро! Канал 4 се реализира от Фондация 42 с подкрепата на фонд Активни граждани България по финансовия механизъм на Европейското икономическо пространство –